Фатални грешки, които новите партньори допускат, когато започват мрежовото предприемачество или ефектът на плесента и влиянието на обружение. Представете си, че имате 4 думата. Три от доматите са току-що купени, а четвъртият е стар, който е престоял 3 седмици, зеднил и мухлясал. Какво ще се случи, ако сложите този старец в една торба с 3 пресни думата? След по-малко от 24 часа няма да остане нито един годен за консумация домат. Ето как действа плесента. Тя предвзема и разлага всичко наоколо. Същият принцип на плесента действа не само при храните, но и при хората. Ако един гнил и плесенясал новак успее да попадне в компанията на 3 от най-нормалните хора, скоро и 4 ще станат същите, плесента ще ги погоне. Затова към формирането на вашата среда трябва да бъдете избирателни и да се уверите, че нито един плесенясал зеленчук не е попаднал там. Преценете хората, с които общувате. Уверете се, че те съответстват на вашите интереси, цели и стремежи. В края на краищата изборът на среда е избор на вашето бъдеще. И ако изберете плесенясали съдружници вместо такива, които отговарят на стремежика ви, ще трябва да се сбобувате със собствените си амбиции и мечти.